Това е моя гълъбарник, който построих през 2012-2013 година. Тук са моите женски разплодни гълъби. За първа година ще отглеждам 3 двойки бели гълъби, които получих от моя приятел Гойко Кукуш, който през 2013 година показа най-класните бели гълъби в Европа и получи за тях по 97 точки. В разплодното ми ято има гълъби от Бернт Нагел. Според мен е най-добрият развъдчик на сиви гълъби. От Ханс Гербер. Всеки един от тези гълъби е участвал в специализирана изложба, като оценките на всеки един от тях е по-голямо от 95 точки. Следващата клетка са моите мъжки гълъби. Като тук има доста интересно разнообразие на птици и искам ето този гълъб да му се обърне специално внимание. Това е гълъб, получи 97 точки в Ашър Слевен, януари 2013 година. Ето този сив хован гълъб и го подари мой приятел от Австрия, в който видях може би най-качествените ковани гълъби. Сивият гълъб идва от Холандия, като за първа година ще включа в моята селекция гълъби от тази кръв, които коренно се различават от всички останали. Този бял гълъб ми го подари мой приятел от Унгария, гълъб от 2010 година, и е доста интересен като птица. Последното помещение в момента не се ползва. Това е помещението ми за млади гълъби.